Абе, Камбер, ти обучаваш шарана на Порта Старевица? Кой? Ами, януари месец. Тогава иска да докара кучета, ама ще си ги избера преди това. Звънчетата загубихме ли ги? Ей, като те види Краси Вархара и направо ще си фърли въдици си. Повече няма да прави предаване. Не само да ни запиш свят. Няма да го послужи сам. Не да ни запиш. Няма да го послужи сам. Искам много да го напълвам, разбира се. Много върви назад. Видя го. Камбера трябва да каже... Да каже каква е магията. Или Балкана пази своите тайни за поправките. Не, също. Край. Айде, какво стана? Чакай. Контра, веднага. Това в това. Аванс. Айде. Трябваше да му макнеш аванс. Айде. Не искам да го напълвам. Трябва да го вада с локтата, ако трябва. Добре, браво. Дай. Спокойно само. Бахнай го. Ама виж сега, това не е добър апорт на Старевица. Какво е това вляво в дясно? Трябва направо при тебе да те апортира. То води много, бате. Води много. Чакай се. Много води то, много води. Бъди нежен. Ей, топ. Браво. Много дигна, много голям. Трябва да кажеш и поправките, които ползвате. Чакай, не бързай. Няма. Амба, не бързай, сега ще го докарам. И то ще къса по-водавата. Ще малко въздуха. Къде надолу това го... Не, няма надолу. Трябва да смучим. Ей, взяли го. Айде. Не. Не. Добре. Пусни го долу. Долу хубав шаран. Не. Оп, чакай, не. Няма. Чакай, Камба. Няма шопик. Ще го изтървете то шаран. Ще го изтървете то шаран. Чакай, не, Камба, не дей, Камба, нищо. Още го на мен. Дръж пръчки, Сашо. Дръж пръчки. Чакай. Камба, остави, бе. Айде. Магари са това. Ел, се накрая. Колко първи, бе? Колко говориш ти, бе? По-голям е. Дръж сега тук да държи. Камба, ела тук. Ала? Изкарайте шарана, го снимаме. Да мога да спръкли. Майде телефони, бе, ма. Лети ми тези телефони. Здрасти, тък му вадим един голям шаран, тук 4 кила. Иди ви озовер тук в и маним и 4 човека. Айде, бата. Това е шарана, за който си мечтаехме. Това е шарана. Да. Камбер Вархара. Директно събитията. И чакай, лекчик, така да го правя. Качва ли? Ние сме на язовир тук, няма такова. Браво. Виж сега, тая люспа, видиш ли е тук? Много важна. Това е късмета на Камбера, видиш ли, тая. Василия, ако искаш този шаран да ти го дам приятел. Добре, айде. Много бързо се съгласи, бе. В момента във форума, че в момента Камбера подарява на Ватъра един 4 кг шаран. 4200. Да, 4200, да, добре. Без люспите, изчистен, да знаете. Добре, какво правите вие, как? Айде, благодаря за вниманието. Това е в река Стряма, да знаете. Река Стряма, близко до магистралата Хемус.